И здравейте хора, тук аз съм Даниле и сега ще направя ревю на... Извинете за това, само стойте. Ще направя ревю на един сервер, само забрих името. Дайте малко. BudderPP, сервера BudderPP и да, кажете си на YouTube. И да, значи тук ще правих едно в едно и видях на една кил аура, за малко ме килне, но я килнах и ще бъде банната от сервера. Така че, честито, така, нека започваме. Тук ще си направих Home, ето Home Bedrock. Така да си го кръстих, защото все пак някакво друго правя. Ето това е Home ми. Не е много голям, нали? Ще кажете, това ми е сета. Ето тялите ми. И да започваме с Warp 1v1. Бе, 1v1, аз па 1v1. Някой е умрял. Тентито и... Това не ми трябва. Добре, едно в едно. Тук май се биете. Батълдон. Да. Аз съм влизал в сервера, между другото хора, само просто не съм влизал отдавна, иначе. Да, тук четете, тук не знам това. Следващия... Аре бе. Аре, ау. Да идем на спавна. Между другото, на спавна много бързо трябва да ви покажа нещо. Ще тръгнете, нали, тък може да оцеляте там. Надясно тук има, ето, Vault Crate и Chest. Тук вълтвате, на Warp Crate вълтвате, но е този. Приятна игра в това. Тук има фулка и така. Warp Crate е там, трябва да е майчето ми. Не знам за име. Да, ето, това тук слагате киловете и Jump. Warp Drop Party. Някакво име. Дано да не ми лага клипа, пъс като изгледам, защото ако лага вече... Аз ще снимам клипове, но карай. Ето ги и някои неща. Още една честа, друг партито. Така, Warp and Hunt. Не, Warp. Е така. Кой прави евент? Мисля, че знам кой е. Това е енчанта. Приел там го показах. Warp End и после Фулдуре, да не забравя. Warp End, ето го. Там е. Warp Food. Извинете хора, че бързам толкова бързо, не мога да ви покажа всичко, защото нямам достатъчно време, само 10 минути му снимам и ето го Warp Food, така, следващия Warp е Warp FPS. После Help Jump, Nether PP Shop, Jump Stuff Trade. Да, ето го. FPS-а, не, фак, добре. Така, не съм снимал отдавна и така малко ми лага, но май ще имам време да ви покажа всичко. Да побързаме, ето тук български, натам, значи, добре, ви си разгледате като влезем, тайпето ще долу в описанието. Няма за сега много хора, но ще има до вечера. Така, да видим Warp Jump. Warp Jump е на спавна. По-скоро не. Ето го, това е Warp Jump.
Май няма награда, не знам, но Warp Net Here. Не знам, така добре. Недъра, не знам да хора дали да ви го показвам. Но за клипа. Задължително. Това е недъра. Warp Пипи. Пипито киларата се виде, както казах от началото клипа, ето там долу бяхме, там долу се бихме. Не, от другата страна. Warp Shop. Още 4 минутки хора имам, трябва да покажа всичките. Ето го Warp Shop, така може да си взимат айтемите. Да купувате Warp Spawn Jump. Не. Така, ето го това. Стига чак и до там. Набързо да там е краят. Ето там. Ето го честа. Не е задължително, с който ще на стълбата. Трябва просто е оттам да клекнете. Така, бързо да покажем Warp Staff. Даже имаме време. Бързах, но явно имаме време. Ето го Warp Staff. Така, вие сте ги разгледате. Warp Trade. Така. Warp Trade, нали, там. Вие си знаете всичко. Добре, има и още такива кабинки. Да, ето ги. Няма ли шанс така? Някой е така делен? Няма, защото имам горе. Някъде спам. И да, хора, това ще от мене. Този път не ми лагваше, но така. Значи това ще от мене. Надявам се да харесва. Ако така може да се абонирате, да влизате в сървъра, IP-то ще долу в описанието, да играете. В сървъра е много хубав. И кажете буба на YouTube. Кажете буба на YouTube. Добре. И да. Чао.